А, втора годиш. Най-притеснителното в това формат е, че няма никакъв баланс между половете. Ако нещо не... Не се чува. Казах, че най-притеснителното в този формат е, че няма никакъв баланс между половете. Така, уважаеми колеги, след няколко часа финални преговори, искам да ви съобщя, че общия текст на програмна декларация, който съдържа потенциала да бъде подкрепен от повече от две политически сили, тези, които ще формират коалиция, е на лице. След изключително тежки преговори, разговори, там където е необходимо и детайлен социален и икономически анализ, тази вечер мога да кажа, че имаме дозата съгласие, която предполага, че утре сутринта, когато официалният текст на декларацията бъде публикуван, тя има потенциала да бъде подкрепена от три, а може би от четири политически сили, което вече означава необходимия парламентарен ресурс да имаме стабилно работещо правителство. Няма да влизам в детайли по отношение на текста на декларацията. Както казах, предстои тази нощ той да бъде окончателно редактиран. Утре сутринта ще разполагате с него. Бързам да ви уверя, че това не е работа по технологията най-малкото общо кратно. Опитали сме се да намерим необходимия, разумния компромис. Понякога приемайки аргументите на другия, понякога устъпвайки толкова, колкото може да устъпнем, но най-вече водени от отговорността, от ангажимента да имаме работеща конструкция. Това е давам възможност на колегите да ви запознаят с тяхната гледна точка по отношение на процеса от последните 6 или 7 часа вече изтървах края. Това 6 или 7 само днес, мисля, че господин Дончев беше и много изчерпателен, има много прецизен, така че няма много какво да се добави. На лице е достатъчно съгласие, както за да се сформира правителство, така и това правителство да има своята програма, в която принос са дали всички политически сили, участвали в консултациите, така и да има достатъчно парламентарно мнозинство за тази програма да бъде приложена. Вярвам и съм убеден, че в настоящото Народно събрание това е пътя към най-добрия възможен компромис и най-добрите възможни рамки на управление. Аз също ще изразя своето задоволство от това, че интересите на България бяха поставени над тясно партийните интереси и тази нова, бих казал, уникална към настоящия момент за България форма на договаряне вече дава първите си резултати. Но тези резултати са само свързани с съставянето на този програмен документ, около който се обединяваме и по който трябва да работи бъдещото правителство на Република България. Ще бъда много по-доволен, ако след една година се поздравим с резултати, с изпълнение на голяма част от точките в тази програма декларация и в това отношение изразявам също, както винаги съм го правил, оптимизъм в това, че когато се поставят интересите на България над личните партийните интереси, резултат сигурен съм, че ще има. Това е. Господин Симеонов. Нека въпроси да върху, ако може. Тройна или четворна коалиция. Какво се разбрахте и какво се включи ново в декларацията, така че Патриотичния фронт и АБВ да подкрепят двойната коалиция на ГЕРБ и Реформаторски. Благодаря. Както сме коментирали друг път с вас, ако търсим някакви количествени определения, коалицията, която се подготвя, се състои от две политически формации. ГЕРБ и Реформаторския блок.
Това, което коментираме в момента, са механизмите за осигуряване на по-широка парламентарна подкрепа. На база на това, което каза господин Симеонов, имам пълната или почти пълната увереност, че имаме поне още един партньор в парламента, който би осигурил подобна парламентарна подкрепа. Дали би могло да има още един, ще научим утре. Прекалено рано е да го кажа. Дали сме правили компромиси, ревизирайки текстовете от нашата програма? Да, такива компромиси, които може да направим. Какви са те, ще разберете, когато запознаете с официалния текст, не ме карайте да изчитам на 20 страници този момент. Благодаря.